Добър ден, да започнем това интервю. Като първо се представиш, Лелю Поли. Добър ден, аз съм Павлина Липованска. Родена съм в Русе на 3 март 1930 година. Къде си родена? В кой квартал? На улица Мостова. Не знам как. То е в центъра на града. Какъв квартал? Не мога да кажа. Мостова номер 2. Непосредствено до главната улица. Кажи ми, кои са най-ранните ти спомени, свързани с еврейската общност? Най-ранните ми спомени са такива, че моята Леля, сестрата на майка ми, имаше съученичка еврейка и така, често се говореше за тази нейна съученичка, с която те много дорожаха. Тя беше, доколкото се спомням в това време, много така финна и интелигентна жена, но от така доста, да не кажа бедно, но средно семейство. И това тяхно приятелство продължи до тогава, докато Леля ми беше в България. Тя в последствие се ожени за Атанас Буров, един от многобройните буровски разклонения, и живееше в хубавата къща, която беше в последствие пионерски дом. И когато се жени Белина, не знам името по рождение, фамилното име по рождение, Леля ми стана кума. И когато се родиха децата й, Леля ми ги кръсти. И тя, Белина, е била от еврейската общност, да. Пък Леля ти е била... българка. Естествено, че Белина се покръсти, така да се каже, и се нарече Бела. Тя с какво беше забележителна, че така се е запомнила? Защото беше така, правеше ми впечатление на една жена много, много знаеща и много приказваща. И така финна и много хубаво се обличаше. И това, разбира се, впечатлява едно дете, което е на 4-5 години, да речем. Правят впечатление хубавите неща. Ти си имала приятелки еврейки? Да, в училище след 9 септември отидох в девическата гимназия и по настояване на моята баба по майчина линия, която на времето е била в френския пансион Нотр-Дам и е учила френски, се записах в френска паралелка, тъй като в Deutsche Schule, което завърших до трети прогимназиален клас, учихме 4 часа френски. И имах някаква основа и тя много искаше да продължи с френския, защото казваше: ти каквото си научила по-немски до сега, научила си. Дай да затвърдим той, което можеш допълнително да научиш по-френски. И действително съм и благодарна. Тя ми подари 2 дикционера. Единия е българо-френски, другия френско-български с надпис. И те ми са много скъпи, защото бяха дадени с много обич и с много надежда, че аз ще науча френски. И действително френски ми помага, макар да няма особени познания, но все пак не е излишно един език, колкото и малко да го знаеш, е някакво прозорче към света. Те бяха на баба ти тези френски речници? Не, тя ги купи нови. Ага. Нови ги купи с така
желание голямо. А в училище така се случи, че почти целият випуск учеше немски. Тогава немски език беше на мода и не можеше в 1944 година да се изисква да се променят нещата. Аз се записах в класическа паралелка всъщност, в която се изучаваше латински от начало първата година, втората година гръцки. И половината клас учихме френски, половината клас немски. И в нашата френска група влизаха 10 еврейки, които, разбира се, съвсем естествено учиха френски. Но защо съвсем естествено? Защото те бяха още нахъсени така срещу германците, а не знам дали нямаше някакъв закон, който не позволяваше на евреите да учат повече от прогимназия. Може би съм с погрешно мнение, но има нещо, мисля, такова мъти в главата. И те с голямо желание искаха да учат в гимназия, да получат средно образование. Но тъй като тогава започваше да се създава еврейската държава и имаше много ентусиазъм в тях, част от тях заминаха преди да завършим средното образование на различни групи, с кораби и т.н. И останаха само две-три, които по някакви причини, може би така сърдечни, имаха връзка с български момчета и решиха да останат в България. Малко само да подредим малко в хронологията нещата. Каза ми 1944 година учиха френски, 10 еврейки. Тогава ли? За тази година ли става дума? Да, учебната 44-45. То е било точно по 9 септември. Да. До 9 септември и аз на 15 септември тръгнах на училище в гимназията. Как се казваха приятелките ти? Тази, с която най-много така съм другарувала или съм имала връзка, е Паломба Ешкенази по баща, Милева по мъж, тя се ожени за българин. Имаше една Рейна, която остана в България, една Софи и другите вече не си ги спомням, защото те много рано замина. Една Ерна имаше, на която майка имаше магазинче тук в града за финна бродерия, която служеше тези бродерии служиха като аксесуари към дамските тоалети. И там човек, за да може да се вреди нещо да му се направи, трябваше да се запише предварително. Къде беше това магазинче, спомниш ли си? То беше където се намираше хотел Сплендид. Ти ходила ли си там? В това магазинче, може би, да, ходила съм, защото майка ми се е поръчвала нещо. И там съм виждала Ерна, която пък беше в френското училище. Основно от първо отделение до прогимназията. Френското училище остана да функционира и след 9 септември, но тя се прехвърли в гимназията, като се смяташе, че ще получи по-солидно образование в българското училище. И после се оказахме съученички с Ерна. На тази възраст как си ги възприемала тези си приятелки? Различни, други, еднакви, близки? Да се кажа право, така малко с известна отчужденост, защото живяхме дълго време в едни такива времена, когато евреите бяха
не отричани, но доста санкционирани. Смятаха се за хора, които се занимават с търговия, с занаяти, с неща, които не са присъщи на българите. Но постепенно така нещата се промениха и заличиха се тези разлики и си останахме до край съученички. Впоследствие Паломба преживя една голяма трагедия с мъжа си и реши да замини за Израел. Там живя, но така като разузнавателна година, той се върна в България и завърши право. Стана адвокатка. И не след дълго се върна обратно в Израел, където живя около 17 години. И сега наново се е върнала в България, тъй като семейството са си направили сметка, че с парите и пенсиите, които те получават там, живеят много добре, но биха искали да имат собствени жилища. Но не е възможно да се купят там в Израел жилища, тъй като са много скъпи жилищата. А тук фактически всичките нейни роднини имаха апартаменти, които стояха празни. И Паломба се върна. Не знам, че само дъщеря остана в Израел, за да се довърши годините за пенсия, за да може да бъде така облагодетелствана в този отношение. Ти каза ми кораби, че са заминавали. Ти помниш ли, когато заминаваха? Помня, да. Той беше някъде към 46-та година, когато започна да се образува израелската държава. И те бяха много ентусиазирани, тези мои съученички, и искаха да отидат там, за да работят за създаването на държавата. По-късно имах една колежка в банката, където работех, в Народна банка. Мариета Калми се казваше. Тя беше от богато семейство и подготвяха се също да заминат за Израел, но заминаха чак към 50-та година. И с нея имахме много хубави отношения, няколко приятелки, защото ние всъщност като завършихме училище и нахлухме в банката 5-6 млади момичета, които не можаха да отидат да следват. И така се завърза едно приятелство с Мариета включително. И често ходихме заедно на кино, а пък Мариета беше от доста състоятелно семейство. Баща имаше магазин, малко магазинче за разни аксесуари, коланчета, такива неща. И аз съм ходила там преди още да познавам Мариета. Баща ѝ продаваше там в магазинчето и питаше: ама ти кои момиченце си? На кого си дъщеря? И аз му казвах: вика, да, знам го, Митю, да, знам го, Митю. И аз, вика, имам една такава дъщеря. И впоследствие вече се запознахме с Мариета. И често, да не кажа често, поне един път в месеца, тя ни канеше тези 4-5 момичета, с които държахме от тях. И на масата се явяваше една голяма купа с руска салата. Нещо, което беше деликатес в тези гладни времена. И ние бяхме много щастливи, че Мариета накани, за да си похапнем нещо вкусно и хубаво.
После и те заминаха към 50-та година. Продължихме кореспонденция с нея. Тя се ожени и се той постепенно престана да пише. Така мъчихме се да я издирим, да разберем защо и как, но не успяхме. Даже тук в френското училище, защото и тя е била в френското училище, празнуваха някакви годишнини и бяха дошли от Израел, от различни места бивши ученици. Питахме, казаха, че нищо не знаят за Мариета. Може би от Израел са отишли някъде в друга държава и съдите и се губят. Каза ми, че помниш, че са заминавали с кораби. Откъде вземаха корабите? От Варна. От Варна са така специални кораби, които не знам откъде идваха и какви бяха, дали са били български. Предполагам, че български, защото Израел още не беше оформена като държава до такава степен, че да може да предостави кораби за свои хора, които да отидат там. Но заминаваха масово и то млади хора за Израел с кораби. А по-късно, когато Мариета вече към 50-та година се тръгна, тогава разрешаваха да се вземаше покъшнената и много, много такива движими имущества, защото все пак някои евреи бяха по-богати с по-добре обзаведени къщи и искаха на първо време да си имат своите мебели. А помниш ли преди 9-ти, къде беше еврейската махала? Чакай малко. Разкажи историята за кораба, масата и това. Аз така рекох да не го казвам, ама... История, кажи, че е такова. Слух. Да. При товаренето на мебелите се оказа, че много от евреите са поскривали нещо някъде, за да могат да го ползват като злато и като такива работи, да ги ползват в Израел. И така при товаренето на една маса се счупил кръка и отвътре излязли много златни монети. Но това е, може това, би... което ти го разказва. Това се носеше като слух, нали? Нямаше кой да потвърди тези неща, но имаше масово при проверките, нали, когато заминаваха, се оказаха масово непозволени за износ неща, че се изнасят от България. Но това е съвсем, как да кажа, нещо, което всеки би се помъчил да направи, за да се осигури по някакъв начин живота, отивайки в друга страна. Ако се върнем малко преди 9-ти, в годините на войната, къде беше еврейския квартал? Ами където е и сега. Мога да ви опиша точно къде, но еврейското училище, имаше еврейско училище. Къде? Не знам улицата как се казваше, но като се тръгне по Борисова и така вдясно от Борисова имаше пресечка и там се намираше беше просторно еврейското училище и там беше и еврейската махла. И имаше хубави къщи, големи така, защото богатите евреи разполагаха, нали, с повече възможности и си правиха къщите с всички удобства. Нещо, което, нали, средния българин не можеше да се позволи. Помниш ли за кино да е имало еврейско кино? Еврейско кино... Одион, кино Одион беше в еврейската махла, да се каже. Ходила ли си на това кино? Ходила съм, там се дава в последствие
след 9 септември, пък и може би преди той, най-такива, как да кажа, филми, които привличаха децата с разни каубои, с разни индианци. Така набързо, може би, направени филми, но привличаха много голяма публика. Даже от време оно, когато най-малкият ми Войчо е бил още така ученик, може би в прогимназията, много е ходил на това кино и казвал: тате, дай ми пари да отида на кино, в Одион дават еди какъв си филм. И баща му давал пари. Той викал: ама дай малко и за семки, вика, защото на такъв филм в този кино без семки, вика, се едно, че удоволствието е наполовина. Впоследствие направиха и лятно кино там навън, съм ходила в Одион. Помниш ли евреите да са били или сред твоите приятелки, ако си спомняш, ако си имала такива приятелки, да са носили значки? Не, защото аз се запознах с тях след 9 септември, когато тези значки не съществуваха. Но знам, възрастни хора съм виждала с звезди, а пък има и двама души, които бяха търговци, но не носеха жълта звезда, а жълто копче на ревера си, което така ми предизвика любопитство и питах татко защо носят копче, но защото каза: тези хора са участвали в Първата световна война като доброволци и в замяна на това държавата им дава така някаква привилегия. Да не бъдат така строго санкционирани и засегнати. Те им затваряха магазините, за някои къщи даже им вземаха, които са в центъра. И такъв беше Марко Кохинов, който имаше магазин за сладки в началото на главната улица, където сега е бюрото за туризъм. Магазинът се казваше Порто Русе. Това беше магазин, в който се продаваха сладки на килограм. Не беше сладкарница, но имаше чудесни неща, които изглежда, той се ги внасяше от чужбина. И се спомням, на витрината имаше две бомбониери направени, ама като дами с малакофи, така. И като ги дигнеш нагоре дамите, отдолу излизаше кутийка, кръгла кутийка с много хубави бомбони. Той беше така приятел на татко и често татко, като минаваше оттам, той го викаше в магазина и казваше: Митю, ела да ти дам нещо. И в стоките, които той е получавал, нали, имало и някои, които са загубили търговския си вид, бисквити изпочупени, обаче хубави, с шоколад. И той ги продаваше на килограм в едни книжни кисии. Тогава имаше книжни кисии. И татко носеше често от там такива работи. Но последното, което вземахме оттам, вече беше след 9 септември, когато износа и вноса беше малко затруднен с страните, които са внасяли тези неща. И донеси 10 кутии с шоколад, блокови, един блок шоколад, вътре така на парченца направен. Той беше български, Пеев, фабриката Пеев. И майка ми като някакво съкровище ги заключи в гардероба. И вечер, когато седахме семейството край печката, в хола имаше една голяма печка,
И всеки си имаше нещо. Татко четеше вестник, аз се четях книга, майка ми нещо бодакаше. И татко казваше на майка ми, няма ли да не подсладиш с нещо? И тя изваждаше една кутия, обаче този блок шоколад го щупваше на две, половината пак я връщаше в кутията, а другата половина я разделяше на три и казваше, хайде подсладете се сега, но нека да има и за друг път. Ти спомена този Марко Кохинов, защото той е бил от еврейската общност? Или Да. Предполагам, че е бил от еврейската общност. Той си беше евреин. Но нещо имаше, не че е бил покръстен, но побългарен някакси, за да получи окончанието ов. Имаше още един магазин по-надолу, малък магазин, с също един собственик евреин, който носеше жълто копче. Той се наричаше Морето на чорапите. И татко ми обясни, че са хора, които са дали нещо за България и сега държавата се мъчи по някакъв начин да ги компенсира, за да не бъде така строг закона спрямо тях, както към останалите. Даже на някои къщи бяха сложени фирми еврейски дом. Да се знае, че е еврейски дом и че може по всяко време, да речем, да се влезе, да се нахълта и да се създадат някакви такива неприятности. Но не съм чувала да са станали такива неща, но имаше такива фирмички сложени на някои къщи. Тук в центъра. Къде си ги виждала? Тук в центъра на една пресечка имаше. И аз се чудех защо са ги направили от картон бяха те. Викам, като вали дъжд, като времето, когато не е хубаво, те ще се унищожат. И така може би е и станало. Не съм обръщала внимание, но ми направи впечатлението нещо. А кой е влизал в тези? Каза, може да влезе по всяко време. Полиция и обиски, такива неща. Ако има съмнение за нещо, което се извършва нелегално. Кажи за това, за Кохинов и за деца ми разправила за това, че еврейски магазин, пък немските войници пазарували. И когато германците дойдоха в България, тук в Русе имаше много така германска войска, може би, защото между Русе и Гюргево имаше един понтонен мост, направен от германците. И по него непрекъснато минаваха немски войски, които се отправяха за другите краища на България. И спираха камиони пред този еврейски магазин, германците, и пазаруваха с камиони много неща, без да знаят, че купуват, тъй да се каже, еврейска стока. Но търговията няма граници, няма расови предразсъдъци. Така че... Каза ми, дами с малакофи. Какво означава малакофи? Това са рокли, които преди 150 години вталени и след това с така малко кълбовидна форма, отвътре се слагали са някакви телови, меки телови, които да поддържат роклята така бухната. И даже по филмите, като съм гледала, когато дамата върви, цялата рокля така се люлее, защото е поддържана от нещо друго вътре. Нали? Тя не може от само себе си да стои така закръглена. Кажи ми сега за Елиас Канети историята. Когато с майка ми така често тя обичаше да си спомняме разни стари неща,
разни стари случки, защото нямаше вече тук роднини, с които да може да споделя. Леля ми беше заминала за Германия с мъжа си. Войчовците ми се изпожениха и отидоха в София. Майка и също, баба ми, и тя отиде в София. И нали, тя живееше в един тесен кръг, нашия кръг. Дидо вече се беше родил, беше момченце, с което тя не се разделяше. Голяма любов бяха баба и внук. И се говори за Елиас Канети, който е русенец и е станал лауреат на така известен със своите книги, беше удостоен. И тя един ден ми вика: я ми кажи за кого става въпрос. Ми викам Елиас Канети, който е бил роден в Русе, но много рано е напуснал града и зато и много не се знае. Тя вика: не се знае, че аз го познавах, вика Елиас Канети. Аз съм играла с него. На дядо ми къщата беше на тази улица Калоян, да, на улица Калоян, и имаше голям двор. И през лятото двете сестри, баба ми и сестра й, лятно време изпращаха децата си, които бяха 4-5 в неделен ден, да играят на двора, на воля и малко тишина да има в къщите, защото те живееха в една къща, на 2 етажа, в която единия етаж едната сестра, другия етаж другата сестра. И когато се съберат, дечурлигата са дигали голяма геролдия и ги пращаха там малко, заедно с съответното момиче, което помагаше в къщите, може би и двете даже. А отсреща са живели някакви евреи. Тя беше една хубава къща, където семейство Канети често са ходили на гости в празнични дни. И те са забелязали, че детето, когато отидат на гости, детето, момченцето Канети, е твърде самотно и може би родителите му са разрешили да се включи в тази бясна група на останалите на внуците на Пенков, внуците на Панайот Пенков. И той заедно с тях е играел и майка ми също е играла с него. Били са почти на една и съща възраст. Не мога да се спомня кога точно е роден Канети, коя година. На една възраст. Тя беше 905 година родена. Как се казва? Кой, майка ми ли? Да. Мария Романова Маринович по баща. И каза, то беше едно хубаво дете, така много възпитано и елегантно облечено, но като дойдеше при нас и почваха игрите, и тичани, и гонени, се прибираше в малко по-друг вид. Но пък виждаше се, че той е доволен от общуването с тях, с децата. И така ми каза тя, нали. После каза, изчезнаха това семейство изчезна от България и чак сега, нали, стана ясно, че баща му е починал и те са се изселили в Англия или в Лондон, или някъде са отишли. И това, макар и доста късно разбрах, че този наш именит съгражданин е бил така приятел в игрите на майка ми. Каза баба ми и сестра й на
Кажи ми ги по имена, опиши ми ги. Ами, това са децата на Панайот Пенков, който е основател на кожената фабрика в Русе. Той е имал 4 деца. Най-голямата е Невянка, втората е моята баба Христина, след това е Панайот, сина му, и Анка е последното дете, 4 деца. Двете сестри, Невянка и Христина, баба ми, са живяли в тази къща, която по едно време беше дом на архитектите, голямата къща. Всяка е имала на разположение по един етаж и много задружно са живяли, много така са се обичали и това се е предало и на децата им. И до последно, след като децата на Леля Невянка се изселиха в София и се изпожениха и имаха и те от своя страна деца, продължаваше връзката. Писма се пишеха километрични. И аз до сега поддържам връзка с техните деца. Баба ти Христина, за кого всъщност е омъжила? Баба ми Христина баба ми Христина е женена за Роман Маринович. Четвъртото дете на Костаки Маринович. И той е имал, Костаки Маринович е имал много деца, но са изпомрели, не са успели да доживеят някаква по-висока възраст. Но те са най-напред 2 сестри, Елена, втората, как се казваше, забравих. Третия е Иван Маринович и четвъртия е Роман Маринович. Роман Маринович е бил офицер и така много си е обичал работата, но независимо от това е искал да отиде да следва право след освобождението. Отишъл в Париж, но там не са признали военното училище за завършено средно образование и се е върнал обратно в България, следвал някакви курсови и е вземал участие в разни съдебни заседания и издаване на присъди на войници, на военни, които са имали някакви прегрешения. Коя година се женят? Коя Христина година? и Роман, знаеш? Ами след като майка ми е 905 година родена, значи те са някъде 903. Женили са през януари в много голям студ, обаче купето, тогава, нали, файтона е за лятно време, а купето е затворено, където с вратички и с прозорци, където булката е настанена. И толкова много е било украсено всичко с цветя, че даже на къмшика на този, който кара, нали, купето, е имало кокичета сложени. Бобчева се казва втората дъщеря на Панайот, на Иван Маринович, да.
Анастасия Бобчева. Тя е женена за известен Архитект. не, той е му е син, книжовник, журналист. Сава Бобчев. Не, Сава Бобчев му е син. Добре. Да се върнем на еврейската тема. Разказа ми за руската салата в къщата на твоята приятелка. Помниш ли някакви еврейски яденета, които Не. да си научила от тогава? Не. Не е ставало дума за такива неща. Ами да те питам за... Дали помниш ледените фигури? На Байденчо Ножаров ледените фигури, те бяха голяма атракция. Този човек просто се чуде. Не му знам историята, живота и какво е учил и какво е правил, но освен това, че имаше сладкарница, в която като влезеш от вратата миришеше на бутер, на най-такива фантастични миризми и правеше баклави, кремпити, много хубави сладки. Зимно време се занимаваше с извайване на ледени фигури. Имаше място пред сладкарницата, така доста, което лятно време се заемаше от маси, а зимно време той трупаше сняг и с голямо търпение и умение извайваше фигури на значими български мъже. На Левски, на Ботев, се спомням. Така много хубаво, чудно хубаво ги правеше до такава степен, каквато може би един скулптор от някаква друга материя не би могъл да го направи. Байденчо имаше две дъщери и син. Той беше с леви убеждения и даже беше изваял на Карл Маркс фигурата. И сина му учеше също в София, но независимо от това, че той имаше материални възможности да го издържа, лятно време му слагаше една престилка и сервираше по масите и го третираше като персонал на сладкарницата. А беше хубаво момче, така много хубаво, приятно момче, интелигентно. Но така някак си, за да покаже, че труда е над всичко, сина си не го оставаше лятно време да се шляе и да мързелува, а да работи. Това кога беше? Преди 9 или след 9? И преди, и след. Докато той беше в състояние да върши тази работа. Сам ли правеше ледените фигури? Сам си ги правеше. Даже слагаше стълба, защото те бяха по-високи от човешки ръст, доста високи. И съм го виждала как се качва на стълбата, за да извая главите, косите да направи. И съм му се чудила на търпението. И не му ли замръзват ръцете в този студ, защото той поливаше с вода на тези ледени фигури, за да станат хубави, гладки. Много така съм впечатлена от неговите работи. Ти сигурно поне няколко пъти си ходила да ги гледаш, защото явно имаш... Че аз всеки ден съм минавала оттам. На главната улица, защото ние на главната улица излизахме да се разхождаме вече. Бяхме доста големи момичета, 12, 13, 14 годишни. Вечер на движението по този тротуар
се движеха учениците, а по другия тротуар беше за гражданите. И там си правихме разходките, там се срещахме така със свои съученици, със свои симпатии, да кажем. И нямаше начин да не се видят тези фигури. И той беше известен, Байденчо, с своите... Къде точно му беше сладкарницата? Ами, където се направиха Дед Мак, там цялата, как да кажа, площ, където от киното, то беше, се казваше Кино Роял, след това Кино Москва, има така известно разстояние навътре и в тази площ имаше една браснарница, в която ходеха момчетата от мъжката гимназия да се подстригват, още една сладкарница, една шапкарница и на Байденчо магазина беше последния до сегашния ресторант. И това е главната улица? Това е главната улица, да. Вашия тротуар на главната улица? Нашия ученическия тротуар. А по другия? По другия тротуар гражданите се движеха, нали, за да не се блъскат с дечурлигата. По другия тротуар имаше магазини най-различни, но на този тротуар имаше два забележителни магазина. Златно трико се наричаше единия, който продаваше такива трикотажни произведения, бельо и много красиви блузи, които не знам дали бяха български или внесени. И Дядо Мраз беше другия магазин, който продаваше същите неща, но беше малко по-нататък и беше по-малък магазин. И цяла година ли се казваше Дядо Мраз? Да, имаше една голяма фирма дървена, от дърво направени буквите, Дядо Мраз с двойното дядо. И мисля, че бяха бели така, да подхождат на името Дядо Мраз. И вътре? И вътре имаше, нали, щандове, стока, каквото търсиш, предлагат ти, избираш. Това са предвоенните години, стоките бяха в предвоенните години. След това с купони, много неща се вземаха с купони и ти трябва да прецениш, да дадат ти там, да речем, 2 или 3 купона за облекло, трябва да прецениш какво да вземеш. Памучно ли, бельо ли, плат ли. А когато завършихме гимназия, на всички абитуриенти дадоха специални бележки от комисарството да получат плат, момичетата за зимни палта, момчетата за костюми. Коя година това? 48-ма. И така се виждаха доста еднакви зимни палта, защото имаше само 2-3 вида десени. Но бяхме доволни, че можехме да се ги ушием и както искаме. Да се чувстваме вече свободни, не в униформи. Къде ги шихте? Ами, имаше една много голяма шивашка кооперация в Русе, на улица Гладстон. И имаше един много известен шивач Сава Станев, тук на улица Велико Търново. Къщата му още съществува. И той имаше в двора си една пристройка, където работеха момичетата, които му помагаха. Той кроеше и пробваше, а те продължаваха там да довършват да шият и т.н. Беше голям майстор. Голям майстор можеше, дето се казва, от нищо нещо да направи. И много неща ми е шил, докато му държаха ръцете. После той влезе в
шивашката кооперация. Той е един от основателите на шивашката кооперация и си даде машината и всичко и участваше там, докато се пенсионира човека. Откъде си вземаше моделите? Ами той получаваше журнали. Той беше немски възпитаник и казваше, че на времето баща му го е изпратил да се научи да нашива члък. Той беше не от Габрово, не от Дряново, някъде там от Балкана. И казваше колко е интересно са ги учили в една немска такава фирма за ръчна изработка, как са ги учили най-напред, как да забудат иглата, къде да я хванат, как да изтеглят конеца. И беше голям майстор. И получаваше от Германия много журнали. Тя и жена му беше германка, една възрастна бабичка, си я спомням. И той ти уши, той като завърши той и ми уши, после ти шиеше също? Да, и майка ми се шиеше при него. И най-важното, той, което много реномирани шивачи не приемаха да правят поправки от нещо, което си разпрал, да ти го прифасонират в друг вид. Но тъй като започнаха такива едни години, в които нямаше достатъчно платове и трябваше от две неща да направим едно, той го правеше с артистична съвършенност. Много беше добър. Леле, Поли, чувала ли си за Блауштайн, Роза Блауштайн? Роза Блауштайн е била шапкарка, ако се не лъжа. И то тук някъде наблизо в махлата е живяла. Къщата и мисля още стои. Но не знам нещо повече за нея, освен това, че е била шапкарка. Майка ти къде си шиеше шапките? Къде си ги поръчваше? Че имаше една шапкарка много известна, но аз си забравих името. И имаше много куриозни случаи, когато... Не много, но имаше куриозни случаи, когато от някакви филми, от някакви списания или вестници имаше снимки с шапки, някои жени, известни звезди, кинозвезди и т.н. И майка ми изрязваше тези снимки и отиваше при шапкарката и казваше: можеш ли да ми направиш тази шапка? И тя можеше и правеше. Обаче, той вече куриозния случай, две дами, така от висшето общество, се бяха поръчали две еднакви шапки. И се срещнали на някакво такова публично място и станал голям скандал и те са хванали за шапките и са сбили. И после така шапкарката беше изпаднала в немилост. Как е възможно да направи две еднакви шапки, след като знае, че много се държи на модела. Кой беше от висшето общество? Ами, едната беше съпруга на директора на Столарското училище. А пък другата беше съпруга на някакъв адвокат, много известен. Какво значи висше общество преди 9-ти? Ами, как да кажа, висше общество, хора, които бяха с по-високо образование, заемаха постове да речем, в управлението на града, в общината, или пък свободни професии, като лекари, като адвокати, които се изявяваха със своите възможности и постижения. И така,
събираха се в военния клуб на балове. Новогодишния бал беше най-голямата атракция. Те просто се разболяваха, дамите се разболяваха. Какви рокли да се измислят, да бъдат интересни, да бъдат забележителни. Ама това за кое време става? Преди 9 септември, разбира се. Ама ти това как ми го разказваш сега? Откъде го знаеш? Мисъл, Как? Вашата фамилия от висшето общество ли беше? Сега малко е, как да кажа, неудобно да кажа. Питам просто. Висше общество. Но майка ми и баща ми ходеха на тези балове. И майка ми измишлятваше разни модели, разни рокли. Ставаше голям карнавал, за които също дълго време се подготвяха дамите, какви костюми да се ушият, как да бъдат така по-красиви, по-изящни. И майка ми имаше една снимка даже направена, като маскирана като испанка. С такава... Най-забележителното беше, че имаше един висок гребен тук, както правят испанките, и върху него вуал, и пола, и блуза с някакви такива прозрачни работи. И така, даже имаше конкурси за коя дама е най-интересна маска. А имаше един бал, за който дълги години се говореше. В Русе имаше едно българо-италианско дружество. Или по-скоро итало-булгаро го наричаха те. Нали, нашата царица беше италианка и връзките изглежда са били по-тесни. И една година решили дружеството итало-булгаро да направят бал. И аз съм свидетелка на това нещо, защото майка ми и баща ми ходеха на курсове по италиански 2 пъти или 3 пъти или в седмицата, не знам. Не се спомням. Аз бях, може би, 4-5 годишна, най-много на 6 да съм била. И майка ми много и се отдаваха езиците. И тя старателно си пишеше домашните на италиански. А пък татко, като се върнеше от работа вечер уморен, хич не му беше до италиански, ама майка ми го бутваше. Хайде, Митьо, напиши си домашното, моля ти се, напиши си, че утре имаме курс. И с помощта на обществеността, може би именно на този директор на столарското училище, направиха нещо фантастично. Майка ми после на другия ден ме заведе, за да видя какво е било направено. Едни учениците са ги изработили, едни цъфнали дървета, цъфнали от тези крепонените книжки и украсени с разни гирлянди. И даже бяха измислили една лодка, която не знам как се е придвижвала, но в нея бяха настанили Райна Гецова. Райна Гецова е една от нашите най-големи певици в началото на 40-те години. Тя била тогава още ученичка в девическата гимназия, от много бедно семейство, но с много хубав глас. И издействали са от девическата гимназия. Те тогава бяха много строги законите, да я пускат да идва на репетиции. И в тази лодка-гондола, бяха настанили Райна Гецова и тя е пеела една италианска песен. И на другия ден много от дамите, които участваха в
курсовите италианските, ходеха в столарското училище да помагат, за да се направят тези цветя. Те са ги изрязвали на машина, но нали, трябва да се сглобят, да добият вид на цвети. И майка ми доста дълго време ходеше и тогава живеехме още на Мостова. Беше близо, но аз като виждах след обед, че тя се облича и тръгва за някъде, почвах да се... Така, ставаше ми тъжно, че пак ще отиде и ще ме остави само с баба ми. Въпреки, че баба ми беше много добра жена и много добре се разбирахме с нея, но тя дълго време ходеше там да помага, за да стане, за да се осъществят тези цъфнали дървета. И на следващата вечер, или след няколко вечери, имаше, военните имаха някакъв бал. Също, те наречената Петлева вечер или Ергенски бал, не мога да кажа точно, да съм сигурна. И предложиха да не се развалят тази украса и някаква сума или какво са платили на италианското дружество, за да го запазят и за следващата вечер за техния бал. Но просто се носят легенди за този бал. Имаше специални покани, направени. Въобще много хубаво живееха в това, сътрудничаха с Итало-Булгаро. Това коя година евентуално става? 35-та, може би, 35-та, 34-та, 35-та. И военният клуб тогава беше? Военният клуб си беше, как да кажа, той беше към военните, обаче беше най-големия салон. Стоп. Да, извинявай много, извинявай по технически пред. Ще ги намериш. Аз не... Така, това казваме, че е приблизително 1935 година и е във военния клуб, където винаги си е бил военния клуб. И там ставаха винаги баловете, най-големите балове през годината. По кое време на годината е този голямото събитие бал? През пролетта беше някъде, в ранна пролет. За да бъде в синхрон с пролетта и тези цъфнали дървета. Тогава ли се маскираха или те са различни неща? Различни неща са. Маскен бала беше в тогава, когато по календар се полага, нали, преди постите, преди да започнат постите, беше маскен бала. След това са постите и малко имаше затишие, обикновено до февруари, малко затишие, но за да не бъдат съвсем, как да кажа, лишени от удоволствие, в неделен ден след обед във военния клуб имаше чай. След обеден чай. И отиваха, нали, семейства, отделно можеха да отидат само дами. Така, на приказка да се поръчат чай. Имаше и барче, на което се сервираше се сервирали разни работи. И винаги, когато отиваха на бал, аз трябваше да остана сама, защото живеехме само тримата тук вече в тази къща. Идваше една жена при мене, стоеше докато те се върнат. Но аз казвах, ще ми донесете нещо от бала. Или пастичка някаква, или нещо забележително. И майка ми беше донесла много хубави неща от този карнавал, но те, разбира се, с течение на времето отдавна изчезнах. Шапки, книжни такива. Спомням си един кортик, такъв маничък, моряшки кортик. Няма ги вече, разбира се, са минали
70 години, 80 от тогава. Казваш бал и заедно с това казваш карнавал. Карнавала също беше бал, обаче бал в карнавални костюми. Така пристигаха дамите, понякога двойки, който имаше възможност и идеи, мъж и жена представляваха някаква двойка от някакъв екзотичен род или т.н. И това е бивало до 12 часа. В 12 часа се казвало фрай маска, значи маските се хвърлят и вече могат да се познаят хората кой какъв е бил. И се танцувало и се забавлявали. И това е бил един много хубав живот. Това ли е карнавала по Заговезни? Да. Всеки ли можеше да отиде във военния клуб? Мисля, че не. Обикновено биваше с покани. Кажи ми за специалните евреи. Имаше един лекар, детски лекар, доктор Вайнщайн. Той живееше тук през една-две пресечки нагоре, на улица Любен Каравелов, сегашната. Този човек беше, как да кажа, не само лекар, но и наистина душата му беше лекарска и беше човечен до такава степен, че се раздаваше, безогледно се раздаваше. Той се придвижваше с едно колело, защото отиваше навсякъде, където го повикат. В циганския квартал, в отделни там далечни квартали. Щом му се обадят, той се качваше на колелото и отиваше, преглеждаше и пишеше рецепти. И ако хората, естествено, са бедни, нито им е вземал пари за прегледа, а даже е оставал към рецептите, е оставал пари, за да ги изпълнат. И този доктор Вайнщайн ме лекува, когато се разболях от скарлатина. Това беше 1941 година, някъде там. Но той беше женен за българка и не знам, може се ползваше с някаква привилегия, не знам каква. Му беше отнета лекарската практика. И от скарлатина, когато се боледува, се пази 40 дена карантина. Представете ли си този човек, може би защото живееше наблизо тук, сутрин, като отиваше на работа, минаваше да ме види как съм и вечер, като се прибираше от работа, пак идваше да ме види как съм. И тъй като той пътуваше до всички квартали и се измаряше естествено с колело, имал обичая да се хваща за автобуса, русенския трамвай, за автобуса, отзад така е имал някаква възможност да го изтегли по баир, по наклонен терен. И шофьорите са го познавали и винаги са му услужвали. Но един път, тъкмо аз бях оздравила вече от скарлатината, той пак в такъв един случай се хваща, шофьора не го вижда и му се наложило да даде заден ход и го смазва. И това беше голяма покруса за всички, защото втори доктор Вайнщайн не се е родил и до ден днешен. Той беше чуден човек. Чуден човек беше. Каза ми, не му беше отнета практиката през 1941. Това означава ли, че на евреите се им отнели практиката? Мисля, че им отнемаха практиката. В държавната болница не можеше да има лекар евреин.
Като частна практика, може би е имало, са останали някои, но в държавни учреждения не. Ама знаеш ли това по кое време е било, по какви причини? Когато започна тази, как да кажа, експанзия срещу евреите. Когато се наложи, като дойдоха германците тук и наложиха да се слагат звезди и да бъдат евреите третирани като второ качество хора, да нямат достъп до всичко. Имаха вечерен час и трябваше да се прибират рано. Ма ти не си имала приятели по него време? Не. Аз съм била още дете, така да се каже. Ами, защо не ти харесват Ана Вентура, Тинка Джейн и Леон Таджер? Не, че не ми харесват, но може би под напора на времето, на духа на времето, не можех, била съм малка, нали, не можех да разбера защо трябва да се бунтуват срещу властта, защо трябва да приемат такива мерки, крути да извършват атентати, убийства и т.н. И всичко това ме отдалечаваше от тях. Добре, разбрах. Аз много ти благодаря за този разговор и мисля да му сложим точка за сега. Благодаря. Какво нещо? Не чух. На мен ли каза нещо? Казвам, че много ти благодаря за този разговор. Това чух, да. И мисля да му сложим точка за сега. Както кажеш. Благодаря ти. Ако имаш още някакъв въпрос, на който бих могла да отговоря. Но така, връщам се към детските си години с едно чувство на тъга, защото сега децата не преживяват по такъв начин детството си. Сега са заковани пред телевизори, пред разни такива технически приспособления, докато ние играехме, излизахме, ходихме си на гости, играехме на всевъзможни игри. Тук махлата ехтеше от детски гласове. Той дедо също мина по този път. Той какво ли не е правено в нашия двор, индиански шатри, не знам какви са работи. Но чуждо ми е това, едно дете, да не му се даде възможност да играе, да изразходва енергията си и да се чувства дете, а не от сега, като възрастен човек, да застане срещу телевизора и да търси удоволствие или някакви така преживявания от една машина на среща си. Кои ти бяха любимите игри на тебе? Играехме на кукли. Много съм играла на кукли. На народна топка играехме най-вече в училище, защото това беше масова игра, така много участие. На дама. Може ли на дама да не се играе, да не се подскача? И когато Яна, милата внучка, порасна, колко порасна, на 3-4 години като стана, и майка ми беше още жива и държелива, и започна да се занимава с нея по същия начин, както се е занимавала с Дидо, с моите запазени играчки.
какви къщи се правиха, какви стаи се нареждаха. Тук в антрето, когато нали, пролетно време е хубаво, имам и сега още стоят горе след тавана запазени едно бифетче, много красиво, масичка с таки столови плетени от плетени, както ги правят, дълго канапенци, 2 столчета и масички. Имаме една готварска печица с первасче отпред, така, и тенджерки имах, и криватче. Когато Яна стана вече на такава възраст, че можеше да играе с тях, беше чудно удоволствие. Да играе с играчките на баба си. Минават годините и остаряваме и това са едни спомени, с които подхранваме живота си.